Историята е като река. От няколко години се опитвам да плувам във водите, докато изучавам миналото на българите. Понякога тя те отвежда до тресавището на средновековието, което е способно да погълне и най-смелите. Друг път заставаш на брега на безкрайното море на античността и се питаш, ще мога ли да плувам, ако вляза вътре? След малко си на ръба на пропаст, а миналото ни се отразява като буен поток в дълбините й. Можеш да й се довериш и течението да те отведе до мистични кътчета, където от векове не е стъпвал човек. Или до пустини, в които морето на миналото е пресъхнало и от него са останали само пясък и скелети на кораби. Едни възприемат историята като сбор от сухи документи, които можеш да събереш в своя компютър. А други осъзнават, че това е океан от съдби на хора, същите като мен и теб. Българите, наследници на една от най-древните държави в света, слабо познават историята си. И може би за това трудно се адаптират в съвременността и от десетилетия държавата им е в криза. В търсене на истината за миналото на българите, моят път ме отведе на изток, до Сибир. До Алтай. До небесната планина Тянша. И до Афганистан. Пропътувах 30 000 км през степите и пустините на Централна Азия и открих отдавна изгубени градове и съкровища на първите български владетели. По пътя си от днешна България към прародината, чак до Азия, често попадах на хора и народи, които също като нас твърдяха, че са потомци на древните българи. Търсих. Упорито търсих и в техните земи знаците, оставени от предците ни. И открих, че историята понякога ни оставя знаци на най-неочаквани места. Понякога ти я търсиш, друг път тя сама те намира. Такава е и следващата история. Историята за възкресението на България. Тя сама ме намери, но не в Азия, а от другата страна на земята, в Америка.
в щата Охайо, където не срещнах никой, който да твърди, че е българин, а повечето хора дори не знаеха къде се намира България. В един мразовит зимен ден температурата гонеше минус 30 градуса, а аз пътувах през щата Охайо с жажда да науча колкото мога повече за Америка. Страната, която казват всеки поне веднъж в живота си, трябва да посети. На стотина километра от столицата Калъмбас, в покрайнините на едно малко граче, видях табела. Тя беше с контурите на картата на Съединените щати и на нея пишеше: Ню Лексингтън, близо до родното място на МакГахан. Освободител на България. МакГахан? Освободител на България? Спряхме. Всеки българин би спрял пред такава табела. МакГахан. Името ми звучеше познато, но колкото и да търсих спомените си, не можех да се сетя нищо конкретно за този човек. Разпитах и разбрах, че МакГахан не само е роден, но и е погребан в Ню Лексингтън. Затова отидох в католическото гробище. И там под вековни дървета открих паметника му. Голям мраморен блок. В камъка са изсечени само 4 думи. МакГахан. Освободител на България. Признавам си, останах озадачен. Единственият човек с претенции, че е освободител на България, за когото знаех, бе руският император Александър II. В училище ни преподаваха, че през 1878 година неговата армия ни освободила от турско робство. В центъра на София, столицата на България, дори има паметник на Александър II с посвещението, написано на руски. На царя освободител от признателна България. А тук, в Америка, стоях пред друг паметник, много по-скромен и без цветя пред него, но със същото грамовно посвещение. Паметник на освободител на България. Какво ли е общото между тези двама души? Единият руснак и той императорът на Русия. А другият американец. И то, както разбрах, дете на фермери от щата Охайо. И двамата са живели през 19 век, а бяха обявени за освободители на държава, създадена 1200 години преди да се родят. Как въобще един земен човек може да заслужи такава епитафия? Освободител на държава. В Ню Лексингтън има библиотека и отидох там, за да събера информация за МакГахан. В специална секция са подредени документи за МакГахан и доста книги за България. Но местните хора със сигурност не знаят какво пише в тези книги, защото повечето са на български. Историята на родения тук МакГахан е съхранена отчасти и е известна само на няколко възрастни учители, членове на фондация с неговото име, създадена преди много години от български лекар-емигрант. Един от тези пенсионирани учители бе Барбара Муни,
приятна дама, която в една от залите на библиотеката бе събрала около себе си група деца и им разказваше за Януариус МакГахан. The reason we're here today, I want to tell you the story of a very famous little boy that grew up in right outside of New Lexington, Ohio, in a farmhouse, and he was born here, and when he was 5 years old, his father died and left him. He was the man of the house, and it was up to him to get little jobs as he grew up and help his family all he could. He was a very brilliant little boy. He read everything he could. He was a good student. And when he graduated from high school here, he wanted to be a teacher here. But they said, well, you're a little too young to teach here. Децата слушаха как МакГахан след дълги перипетии заминал за Европа и станал журналист в лондонски вестник. So he went to Bulgaria. He was quite an adventurer anyway, and this looked interesting to him. And the Turkish people were just doing terrible things to the Bulgarian people. And he sent that all back to the London Daily Times in his works, his writings, and it incited the world to the atrocities. And then the Russian people came and rid the country, rid the Bulgarian country of the Turks who were doing these awful things. And това, което разказваше дамата, че България днес почита момчето, родено в Нью-Лексингтън, всъщност изобщо не е така. Аз самият, като повечето българи, доскоро не знаех нищо за Януариус. Поставих си за цел да разбера. В архива на библиотеката намерих няколко кадъра от родния му дом. Изглежда като бедна фермерска къща. Един от местните хора, Майк, с ентусиазъм прие да ни заведе до мястото, където се е намирала. Районът на фермата бе обрасъл с гора, а от къщата не бе останала и следа. Целият терен бе разкопан за добив на въглища, а след това мините са закрити, защото се оказало, че добиваните тук въглища съдържат твърде много сяра. Ето, това определено е мястото, където се е простирала фермата. Доближихте се до родното място на МакГахан повече от колкото 95% от хората, които са идвали по тези места. Качих се обратно в пикапа на Майка, той продължи да разказва легендата за кореспонденциите на журналиста МакГахан от България. Писмата, изпратени до London Daily News, са толкова потресаващи и детайлни, че повлияват на лидерите на Великобритания. По това време Великобритания е съюзник на Турция, а Русия се притичва на помощ на България вследствие на писмата на МакГахан. Историята звучеше интересно, но дали беше вярна? За да разбера, трябваше да се върна обратно в българските земи и то 166 години назад във времето. Бях открил новата си задача. Или по-скоро тя ме беше намерила. Годината е 1844. България тъне в робски мрак. Две приятелски страни, Англия и Турция, подписват договор, който дава възможност евреите да се завърнат в светите земи след повече от 1000 години изгнание. В Швеция изобретяват кибрита, а Охайо се готви да построи първата си железница.
Повечето православни народи на Балканите, гърци, сърби, черногорци, изплуват от тъмата на османското робство и се опитват да градят модерни държави. А българите се опитват да извоюват независимост поне за православната си църква. Във вековете на робството, единствено българският език и тайнството на православната им вяра са ги съхранили като народ. През април 1844 година българите в град Смирна, днешен Измир в Турция, издават първото си списание. Нарекли го любословие, обич към думите. Това списание поставя началото на българския периодичен печат, т.е. на българската журналистика. На 24 май, докато българите с радост вдишат миризмата на мастило от току-що отпечатаното си списание, на хиляди километри от тях в Америка, един изобретател, Самюел Морс, за пръв път демонстрира създаденият от него електрически телеграф. По тънка електрическа жица, започваща от Капитолия в Вашингтон, с помощта на код от точки и тирета, Морс изпраща съобщение до асистента си в една железопътна гара в Балтимор. Съобщението било прието и върнато обратно. То гласяло: What had got wrought? Какво направи Господ? Скоро след този исторически експеримент, на 12 юни през същата тази 1844 година, в ирландско семейство в Приджан Рустрич, стара ферма на 10 км от градчето Ню Лексингтън в щата Охайо, се ражда момче. Януарис МакГахан. А Господ направи така, че роденият едновременно с българската журналистика и с телеграфа МакГахан да стане велик военен кореспондент и да използва телеграфа, за да промени историята на поробените българи. Османската империя обявява частичен банкрут. Голяма част от населението в европейската част на Турция бедства заради тежките зими, суша и мор по добитъка, които са ги сполетели през последните 3 години. Въпреки тежкото положение на хората, данъците им са увеличени. Държавата е разядена от корупция, а чиновниците тормозят християните повече, отколкото разбойническите банди, които върлуват на Балканите. Междувременно в земите на българите са настанени около 200 000 враждебно настроени черкези, които руснаците са прогонили от Кавказ. На този фон на Балканите започват бунтове. Първо в Херцеговина и Босна, а след това и в България. Още през януари живеещи в изгнание революционери проникват нелегално в Турция и с помощта на тайните комитети, организирани от Левски, започват подготовката на въстание. Е, братя, казвайте докъде сте стигнали. Пристигнали да в Карлово новите пушки. По нелегални канали въстаниците купуват малко пушки. Много от тях са стари кремаклийки, които стрелят с калани топчета. На тази снимка виждате няколко от въстаниците от Батак, въоръжени именно с такова оръжие. Вместо артилерия, бунтовниците сами си направили 52 примитивни оръдия от стволовете на черешови дървета. Въстаниците знаят, че нямат никакви изгледи за успех в сражение с редовната турска армия, но вярват, че бунтът им ще получи подкрепа от големите европейски държави, както това се е случило по-рано със съседните балкански страни – Гърция, Сърбия, Черна гора и Румъния.
Най-много българите се надяват на помощ от Русия, която до този момент 10 пъти е воювала с Османска Турция. Още през февруари 1876 година руският посланник в Константинопол граф Игнатиев получава таен доклад от България. В този доклад пише: в последно време числото на тайните агенти, които обикалят България за подбуждане на българите към въстание, се увеличило. Народът се подава много лесно на внушенията им, защото положението му, и без това трудно, от ден на ден става по-непоносимо и според сигурни сведения на много места се събират, за да извършат напролет въстание. От следващото донесение руснаците разбират, че не само българите се готвят за въстание, но и турците вече се готвят да го потушат. В тайния доклад, изпратен до руския посланник на 4 март, пише: според най-нови сведения между българите действително се правят приготовления за въстание и опит за това ще бъде направен някъде. Дали с оглед на това или заради нещо друго, турците от своя страна по внушение на властта също се въоръжават. В същото време в джамиите се проповядва народът да се опълчи против неверниците. Настроението и на двете страни е такова, че в случай на избухване ще стане голямо кръвопролитие. Организаторите на въстанието разделят България на 4 революционни окръга, като най-активна е подготовката в Пловдивския район. Център на конспирацията там е планинското граче Панагюрище. На 14 април 1876 година в местността Оборище на 10 км от Панагюрище е свикано Народно събрание. То продължава 2 дни. Делегатите решават въстанието да бъде обявено на 1 май. Въстаниците трябва да изоставят селата си и да се укрепят в естествено защитени райони в планините. Решено е също да се гарантира животът на мирното турско население и на мирните мюсюлмани да не се посяга. Заклевам се в името на българския народ! Заклевам се в името на българския народ! Делото, на което апостолите обрекли живота си, обаче било предадено. Името на изменника е Ненко Стоянов Терзийски, от село Балдево, днешното Росен, Пазарджишко. Няма да видите името му в списъка на участниците в събранието по бъдеще, защото е издълбано с лето. Този Ненко, който работил като надзирател в турски чифлик, веднага след събранието отишъл и издал на властите всичко, което е научил. Скоро след тази измяна, турската полиция получила и пълен списък с организаторите на бунта в Копривщица. Този списък бил подготвен и тайно изпратен от едни от най-богатите чорбаджи в Копривщица. Веденията са точни. Дадени са от човек, който лично е присъствал на събранието по Борище. Значи, 1 май, а? Да, да, 1 май. Турските власти решават да действат преди подготовката за въстанието да е напреднала. Редовната армия е поставена в бойна готовност. Въоръжени и баши бузукът. Това са нередовните поделения от мюсюлмани, които не получават заплата при война, а се издържат от грабежи. По заповед на Пловдивския окръжен началник Азис Паша, две конни жандармерийски групи са изпратени да заловят организаторите на въстанието в Копривщица и Панагюрище. От тук започва въстанието. Рано сутринта на 20 април 1876 година полицейският началник Копривщица се опитва с хитрост да подмами заговорниците в конака. Те разбират, че са предадени и грабват оръжието. На това малко мощче е застрелян първият турски полицай или първото заптие, както са се наричали тогава. Ръководителят на местния комитет, Тодор Каблешков, веднага пише до другите предводители на въстанието. Сега, когато ви пише това писмо, знамето се развява над конака. Пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани,
Юнаците се целуват един друг по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. След като написал писмото, Каблешков отива до първото убито заптие. Потапя пръст в изтичащата кръв и нарисува кръст. Кървав кръст отдолу на писмото. Така това писмо влиза в историята като кървавото писмо. Изпратено до останалите апостоли и така започва възстанието. Църковните кампании да звънят с призив за бунт, много българи хванали оръжието с радост. Сякаш отивали на празно, а не на смърт. Кампаните звънели. Хората се прегръщали. И стреляли във въздуха. За няколко мига те били свободни. Да си твоят име, да бъде твоята воля, напред, Бог е с нас! Но османската власт била подготвена. Само ден след избухването на въстанието е обявена мобилизация и към района на Пазарджик се насочват поделения на редовната армия от Одрин, Цариград, София и Ниш. Само за 10 дни в района на бунта са съсредоточени 30 000 редовни войници, ръководени от около 15 генерали и паши от генералния щаб на турската армия, както и огромни пълчища башибозуки. Пристигат лично и военният министър, и главнокомандващият имперските въоръжени сили. И редовната армия и башибозукът са въоръжени с най-модерното оръжие за това време – карабини Уинчестър, Шаспо и Мартини, както и пушки Шнайдер. Ако не могат да победят, единственият достоен изход за въстаниците остава саможертвата, да дадат най-святото, живота си, в името на свободата. Но никой от тях не предполага, че последвалата разправа ще засенчи дори и най-бруталните представи за жестокост, защото армията и башибо въстаниците били смели и самоотвержени, но нямали шанс срещу противник, който бил в пъти по-многоброен и по-добре въоръжен.
за няколко седмици, лошо въоръжените и зле организирани възстанали български селени са разбити от многократно превъзхождащата ги по численост редовна армия и башибозу. И започва поголовно избиване на цивилни българи. Жени. Когато башибозукът нахлува в градчето Перущица, българите са подложени на такова варварско насилие, че някои бащи застрелват собствените си жени и деца, а след това и себе си, за да избегнат осъкътяванията и ужасите. Десетки села са разграбени и унищожени, независимо дали са участвали във въстанието или не. Помилвани били само част от тези, които са откупили със злато. Повече от 130 години са минали от разгрома на въстанието. Но следите от насилието все още личат на много места. От разрушената черква в Клисура открихме купища черепи на жени и деца, убити при потушаването на въстанието. Върху много от тях има следи от куршуми и ятагани. Такава е съдбата на около 30 000 българи от десетки градове и села. Идеята за българско освобождение изглежда ударила на камък. Целта на насилието на османската власт е така да накаже българите, че в близките десетилетия да не помислят за освобождение. Паралелно с това, османската власт прави всичко възможно, за да не се разчуе за зверствата. Убити са десетки хиляди българи, но никой извън империята не трябва да разбере. Въведена е тотална цензура и пълен контрол върху печатните издания и телеграфа. Пътищата са преградени. Нито един чуж човек не трябва да достигне до районите на насилието. Изходът бил един. Да се появи човек, непредубеден и независим, който да обяви пред целия свят ужасяващите мащаби на зверствата. Първоначално полицейските мерки дават резултат, но постепенно в империята, след това и извън границите й, тръгват слухове за нечовешките зверства при потушаването на българското въстание. Пръв за тези слухове съобщава постоянният кореспондент на лондонският вестник Daily News Едуин Пиърс. В телеграмата си от 23 юни той пише: черни слухове се носят из Константинопол през последния месец за неописуеми зверства, извършени в България. Според достоверни източници, броят на изкланите мъже, жени и деца е някъде между 18 000 и 30 000 и повече. И стотици сринати до основи селища. Правителството на Великобритания прави всичко възможно да омаловажи слуховете и да защити целостта на Османската империя.
защото Лондон разчита на султаните в Константинопол да блокират амбициите на Русия да се разширява в посока на Балканите или към Близкия изток. Посланникът на нейно величество кралица Виктория в Константинопол, сър Хенри Елиот, този със светлите панталони в средата, първо нарича слуховете преувеличени и незаслужаващи внимание, а след това пише следното. Интересите на Англия налагат да бъдат предотвратени уния промени в Турция, които биха били вредни за нас. Независимо дали 10 000 или 20 000 души българи загинат при потушаването на въстанието. Дори британският премиер Бенджамин Дизраели нарича зверствата неприятностите в България и ги представя като обикновен взрив на противоречия между християни и мохамедани. Съмнявам се, казва Дизраели, че мъченията са широко практикувани от един ориенталски народ, който, доколкото знам, рядко прибягва до мъчения, а обикновено прекратява връзките си с обвиняемите по далеч по-експедитивен начин. Във вестниците в Русия, Германия и Франция, непосредствено след въстанието, няма почти никаква информация за това какво се случва в България. Интересът им към региона се събужда едва когато научават, че през месец май консулите на Германия и Франция в Солун са публично убити от фанатизирани мюсюлмани. С кореспонденции и рисунки вестниците от това време разказват как немският консул Хенри Абът на 38 години и френският му колега Жюл Молен на 34 години виждат как в центъра на Солун турците влачат към близката джамия 14-годишно българско момиче. Двамата консули се намесват, за да спасят българчето, което пищи и се дърпа. Момичето успява да избяга с файтона на американски дипломат, а към двора на джамията турците помъкнали двамата консули. Убиват ги с камъни и ножове. Едва след тази драматична случка, много читатели в Западна Европа вероятно са си казали, щом турците с лека ръка убиват дипломати, то представители на сили като Германия и Франция, колко ли лесно убиват българи? И след като пред очите на чужденци в град като Солун, посред бял ден отвличат момиче, как ли безчинстват във вътрешността на Балканите? Отговорът им дал Януариус МакГахан. МакГахан пристига в Константинопол през юни 1876 година и се присъединява към малка група от мъже, които също са натоварени да проучат слуховете. Американският кореспондент Юджин Скайлър, секретарят на британското посолство Уолтър Бенинг и руският консул Фодрин княз Алексей Цертелев, на тази снимка е в средата. Преводач им е българинът Петър Димитров. Групата сформира международна анкетна комисия, която да провери слуховете за зверствата. На 23 юли групата пристига в Пловдив и само 3 дни по-късно МакГахан изпраща първата си телеграма. Дойдох напълно безпристрастен и с намерение да бъда обективен. Боя се, че вече не съм безпристрастен и положително не мога да остана хладнокръвен. Има факти при вида, на които кръвта гневно закипява в жилите. Неща толкова позорни, че окото отказва да ги гледа, а разумът е неспособен да проумее. Вече проучих достатъчно, за да съм твърдо убеден, че освен от чисто статистическа гледна точка, всички по-нататъчни разследвания са абсолютно безсмислени. Зверствата, признавани повсеместно от хора, приближени на турците и от самите турци, са достатъчни и повече от достатъчни. Не желая да добавям и повече цифри към тази скръбна статистика. Когато в самото начало се сблъскаш с признанието, че 60-70 села са били опожарени и към 15 000 души, голяма част от които жени и деца са били посечени, започваш да чувстваш, че е безсмислено да продължаваш. В Грачето пещера турските власти са опитали да спрат МакГахан и Скайлър. Те забранили на хората да дават коне на двамата американци. Въпреки това, с риск за живота си, българите осигурили коне. Защото знаели, че Международната комисия задължително трябва да разбере какво се е случило в Батак. Сред българите, които им помагат, има и оцелели от Батак. Те се вкопчват в юздите на конете на анкетьорите и ридайки започват да разказват за ужаса, който са преживели и за унищожените си семейства и изгорените домове в Батак.
МакГахан говори перфектно руски и установява, че разбира по-голямата част от онова, което му разказват българите. Лесно можех да си представя, че разговарям с селяни покрай Волга, пише МакГахан. Според него сходството на български език с руския е така поразително, защото не е чудно, че русите съчувстват на този народ. Скайлър също перфектно знае руски. МакГахан и Скайлър яздят със своите водачи през рода по планина. В един момент осъзнават, че около тях няма никакви признаци на живот. Поливарите няма добитък, реколтата не е прибрана. Конят на МакГахан спира. Той се навежда, поглежда и вижда, че конят му е настъпил човешки череп. От приблизително 6-7 хилядното население на Батак в априлската епопея загиват изклани или избити приблизително около 5000 души. Ще прекъсна разказа на директорката на музея, за да ви покажа лицата на хората от онова време. Ето тази снимка е на баташките въстанници. Те са само мъже. Сред тях няма жени и деца. А тази снимка вече ви я показах, когато разказах за оръжието, с което са били въоръжени българите. Вижте лицата на тогавашните българи. Горди и усмихнати. Това вече са няколко от баши бузуците, опустошили голямото родопско село. Снимката не е добре запазена, но лицата им се виждат. На тази снимка по-добре се виждат. Ето така изглеждат убийците на жени и деца. Баши бузукът унищожил Батак. Защо тези наемници, докарани от различни краища на империята, са се държали като зверове? Баши бузука опустошава Батак по заповед на официалната турска власт в Пазарджик. А заповедта е страшна. Тя е гласяла да се пресуши баташкия корен, селото да се изпепели и да се превърне в ниви с овес за турските коне. МакГахан пристига тук няколко седмици след клането и описва в писмата си всичко, което вижда и което научава. Преди да напуснат Батак, той пита оцелелите каква е тази купчина от черепи и кости, която е видял на хълма още при влизането в града и в която се е спънал конят му. Отговорили му, че това са останките на около 200 момичета и девойки, за които е била отредена участ по-страшна от смъртта. Държали ги живи до последния ден на клането, след което ги подложили на всички възможни насилия, които болните мозъци на похитителите им успели да измислят, пише МакГахан. Накрая, когато градът бил плечкосан и опожерен, когато всичките им приятели и роднини били изклани, тези млади създания били изведени посред бял ден под сияйния небесен балдахин, хладнокръвно обезглавени и захвърлени да изгният. Съвременник на МакГахан пише 10 писма, изпратени от А да отварят очите първо на англичаните, а след това на цяла Европа и на целия цивилизован свят. Неговите кореспонденции от Филипополис, Батак, Панагюрище, Пещера и Татар Пазарджик поразиха английската общественост като грамотевица. А в уводната статия вестник Daily News отбелязва. За няколко седмици той причинява пълен и решителен обрат на политиката, която е била традиционна за всички английски държавници и превладаващото мнозинство от населението поколение наред. МакГахан прониза с перото си самата философия на английската подкрепа за Турция и едва ли остана град в страната, където не са се провели спонтанни събрания и на всяко едно от тях след резолюция, заклеймяваща турските управници, задължително присъства и още една, изразяваща благодарност към МакГахан, че е помогнал да се разкрият тези ужаси.
Докато наблюдава подпалените български села след разгрома на априлското въстание, ръководителят на бунта Георги Бенковски възкликва: моята цел вече е постигната. В сърцето на тирана аз отворих такава люта рана, която никога не ще оздравее. Русия, нека тя заповяда. Ръководителите на бунта знаят, че огромната православна Русия е единствената държава, на която православните българи могат да разчитат за военна подкрепа. До този момент Русия е водила 10 войни срещу Османската империя и е помогнала за освобождаването на Гърция, Сърбия, Черна гора и Румъния. Намеренията на царя напоследък стават все по-миролюбиви, пише на 13 февруари руският финансов министър Райнтер. Александър II осъзнал, че една война би била пагубна икономически и финансово за Русия. Не можем да започнем една война, ако не знаем с какви средства ще я завършим, пише Райнтер. За да укрепи финансово страната, руският император Александър II е започнал реформи, а през 1867 година дори продава на Съединените щати руските колонии в Северна Америка. Това е чекът за 7 милиона и 200 хиляди златни долара, с който Съединените щати купуват Аляска от Русия. Император Александър II е наясно, че никога няма да намери по-благоприятна обстановка за война с Турция, колкото през 1877 година. Германия подкрепя Русия, защото тя е естествен нейен съюзник срещу Франция, а и защото германският император Вилхелм I все пак е войчо на руския император Александър II. В тайно споразумение Русия и Австро-Унгария се договарят едната да окупира България, а другата Босна и Херцеговина. Обществените настроения в Англия и Франция, както и в другите европейски държави, също са в полза на войната. На вечерието на войната главната квартира на руската армия се намира в град Кишинев, столицата на днешна република Молдова. Година след избухването на българското въстание, лично императорът Александър II пристига на това място, за да обяви началото на войната. В този ден тук е и военният кореспондент Януариус МакГахан. Той е основна брънка в веригата от събития, довели до избухването на войната. Изтощен от гледките на войни и страдания, МакГахан искал това да е последната му война. И войната избухва. На 15 юни руската армия форсира река Дунав при град Свищов. Турската армия е много по-добре въоръжена, но Русия разполага с почти неизчерпаем човешки ресурс. Заедно с войниците си е императорът. За Александър II тази война е лична. Той напуска дворците си в Санкт-Петербург и в продължение на 6 месеца остава в новоосвободените български земи, за да вдъхва кураж на армията си. Царят е решен на всяка цена да победи, да преодолее комплекса от поражението в Кримската война и да засили руските позиции на Балканите. В началото победата му изглежда лесна. Императорските сили са разделени на три, като най-малък е предният отряд от 12 000 души, включително и българското ополчение. За 10 дни след преминаването на реката, този отряд, ръководен от генерал Гурко, превзема старата българска столица Велико Търново, преминава Стара планина и превзема ключовия град Стара Загора.
избира да язди с предния отряд, макар че едва се държи на седлото от болка. Два пъти той е падал от коня и си е чупил глезена. За превземането на прохода Шипка, кореспондентът МакГахан пише. С тези сили, 11 000 души, половината от които са абсолютни новобранци, които нямат и 4 месеца служба, и една четвърт друга нередовна войска, казаци и българско опълчение, руснаците преминаха и завзеха прохода в Стара планина, една от най-ужасяващите защитни прегради, издигана някога от природата за отбрана на една страна. А те го направиха, като загубите им възлизаха само на шестима ранени. Храбрите руски войници са на път да спечелят войната, но посредственото върховно командване е на път да я загуби. За главнокомандващ на Дунавската армия, императорът Александър II е назначил брат си, великият княз Николай Николаевич. Князът допуска 30 000 на турска армия, водена от Осман Паша, да прекоси почти половин България и да се окопае в град Плевен. Докато достойните руски офицери и войници гинат около Плевен, на юг от Стара планина новосформирана турска армия, ръководена от Сюлема Паша, се насочва към прохода Шипка. На 7 август командващият отбраната генерал Столетов, който е математик по образование, вижда в долината придвижването на армията на Сюлема Паша. Той веднага преценява, че именно към Шипка ще бъде насочен главният удар на турците. Столетов веднага изпраща телеграма до генералния щаб. В тази телеграма пише: донасям безпогрешно, че целият корпус на Сюлема Паша, който се вижда като на длан, се построява срещу нас на 8 версти от Шипка. Силите на неприятеля са грамадни. Казвам това без преувеличение. Ще защитавам до край, но подкрепление решително са крайно необходими. Армията на Сюлема Паша е от около 35 000 души, а отбраната на прохода е само от 5 000 войници, повечето от които са български опълченци. Сюлема Паша всъщност не бил турчин. Истинското му име е Сеф или Соломон и е французин. Достатъчно било неговата армия да преодолее прохода Шипка, да се слее с двете северни турски армии и Русия щяла да загуби войната. 9 август 1877 година. Основните турски сили нападат връх Свети Никола под Шипка. Турците предприемат атака след атака срещу оскъдната българо-руска отбрана. Защитниците на върха свършват мунициите, но продължават да се бият с голи ръце. Започват да хвърлят срещу неприятеля камъни, дървета и дори труповете на убитите. В усилен марш руските части тръгват към прохода, а генерал Радецки лично повежда 200 казаци, които препускат към върха. По двама на кон войниците достигат върха и с гръмко ура се впускат в битката. Настъпващите войски на Сюлема Паша побягват и са принудени да преминат в отбрана. След това руските войски извършват подвиг, който окончателно предопределя изхода от войната. Идва зимата и снегът затрупва всички планински проходи. Турските генерали и западните им съветници поставят картите на масата и очакват войната да продължи през пролета. Но руската армия извършва немислим подвиг. Посред зима те минават непристъпните проходи на Стара планина и само за месец достигат до Константинопол. Само намесата на Великобритания, която изпраща флотата си в Мраморно море, спира руснаците да влязат в Цариград. На 3 март 1878 година в градчето Сан-Стефано, в предградията на Константинопол, е подписан предварителен мирен договор. С този договор
В земите, в които преобладаващото население са етнически българи, се създава автономно княжество България с християнско правителство и народна милиция. Българите ликуват, защото държавата им е възстановена и то в реалните граници, в които живеят. Но радостта им няма да продължи дълго. Нито един българин не е видял този договор, иначе щеше да забележи, че първата дума в него е «прелиминарен». Заедно с руската армия, по целия ти път, от Дунав, през Плевен, Шипка, до Цариград, язди и военният кореспондент Januarius MacGahan. Знаели ли са тогава българите, кой е MacGahan и какво е помогнал на България? Изглежда са знаели, поне това лечи от писмата на неговия колега Арчибалд Форбс. Британският военен кореспондент Арчибалд Форбс разказва: когато пътувахме с MacGahan из България по време на войната, често се случваше да попаднем в някое село, което той беше посещавал по-рано при разследванията на зверствата. Беше трогателно да се види как хората се тълпяха около него, с каква любов го обгрижваха като свой освободител и целуваха ръцете му с преданост, която беше абсолютно искрена. През май MacGahan е в Константинопол, когато научава, че негов приятел, американски лейтенант, е болен от коремен тиф. Докато помага на приятеля си, който в крайна сметка оздравява, самият MacGahan се заразява. Като научава, че MacGahan е болен, най-смелият руски генерал Михаил Скобелев сваля униформата си, облича цивилни дрехи и взема влака за Константинопол, за да помогне на своя приятел. Скобелев и MacGahan са приятели още от времето на руската инвазия в Централна Азия. Уви, Скобелев не успява да помогне. На 9 юни 1878 година MacGahan умира. Ако беше живял още 3 дни, щеше да навърши 34 години. Оставя млада съпруга и син на 4 годинки. На погребението на MacGahan присъстват някои от най-великите военни кореспонденти на онова време. А генерал Скобелев ридае безутешно. Два дни по-късно плаче цяла България. На втория ден след погребението на MacGahan е погребана и Сан-Стефанска България. На 13 юни 1878 година в Берлин започва Конгрес на Великите сили, на който трябва да се реши съдбата на новосъздадената държава.
Руската дипломация е напълно наясно, че Сан-Стефанска България няма шанс да оцелее, защото нито великите сили, нито балканските държави ще приемат създаването на една голяма България. И веднага след подписването на споразумението, царската дипломация, ръководена от външния министър княз Горчаков, започва тайни преговори, за да продаде колкото се може по-скъпо руската победа във войната. И големите европейски държави се споразумяват България да бъде раздробена. Официалното решение за това е взето на Конгреса в Берлин, в който участват Русия, Англия, Австро-Унгария, Франция и Германия. Българите не са поканени. Конгресът решава България да бъде раздробена на 5 части. След само 4 месеца свобода, Македония, Беломорието и Южна Тракия отново са върнати на султана. Северна Добруджа е подарена на Румъния, а западните български покрайнини – на Сърбия. Така мечтата за обединение в една държава на всички земи, населени с българи, ще стане неизпълнима, а Балканите през следващите 100 години ще станат арена на войни за разпределяне и преразпределяне на земи и граници. А какво се случва с паметта на героите на нашия филм? Много паметници ни напомнят за героите и жертвите на априлското въстание, провокирало войната, която освободи България. Огромен паметник е издигнат на връх Шипка, където българи и руснаци спасиха Русия от поражение. Няколко години след войната руският император Александър II е убит от терористи. В Русия той почти е забравен, но на паметника му в България често има цветя. МакГахан също почти е забравен. И в родината му Америка, и в България, само малко хора, изкушени от историята, знаят за съдбата на смелия военен кореспондент, който с риск за живота си се противопоставя и на британското, и на турското правителство. И разкрива пред целия свят, как в Европа през 19 век се унищожава цял един народ. МакГахан няма паметник в България. Единствено този бюст в Батак, който напомня повече за Ленин. Единствената му статия е построена в Америка, в родният му град Ню Лексингтън от български емигранти. По-лошо от това, че военният кореспондент МакГахан е забравен, е фактът, че е забравен примерът, който ни дава. А МакГахан ни дава велик пример за силата на словото, за това на какво е способна храбрата журналистика, за това как един човек може сам да се противопостави на собственото си правителство, на империя, да помогне за освобождаването на един народ. Ето това е забравено. One man can make a difference. I think that's really important, and he's a great example of that. He took on the British government, he took on the Turkish government, and just it was his word against theirs, and people believed him because his writing was so clear, was so honest, that people realized this is the truth. He's not making this up. And so that, to me, that's an inspiration for all journalists and for everybody, for diplomats too, that we can learn the power of the truth. That the truth can overcome tyranny, can overcome ignorance, can overcome oppression. If you just keep at it long enough, you can win. That's a good lesson. Well, I can tell you, as governor of the state of Ohio, and as someone who grew up in a part of Ohio not far from where Januarius himself lived, I was not aware of this marvelous history. And I don't know why that is. I think it's sad that someone who lived such a life and contributed so much, not only to our country, but to Bulgaria
and to world history would be forgotten. В науката има различни определения за историята. За мнозина тя продължава да бъде основно сбор от документи, сухи сведения, дати и факти от минали събития. За мен историята е като река. Но сега осъзнах, че това е река от души. Всеки ред, всяка буква от нея са написани с кръвта, саможертвата, унижението или геройството на хората, живели преди нас. Не можем да си позволим да забравим онези, които са ни създали. Без тях нямаме твърда почва, върху която да стъпим в днешния си ден. А днешният ден е утрешната история. Може би, за да разбера тази проста истина, случайно насред безкрайната скована от зимата земя на Америка, ме намери историята на военния кореспондент Januarius MacGahan. Един от освободителите на България.